Добър вечер, уважаеми колеги, гости и приятели на академичния семинар. Днешната тема е в областта на фармакологията. Наука, без която не може нито медицината, нито фармацията. Но тя е интересна и за химиците, и за биохимиците, и за молекулярните биолози. Затова поканихме като лектор младия фармаколог професор Георги Момеков, който завежда катедрата по фармакология и токсикология към фармацевтичния факултет на Медицинския университет в София. Освен това, той е и председател на Българското научно дружество по фармация, също така е и председател на съвета за клинична фармация към Министерството на здравеопазването. Неговата сфера на научни изследвания са онкофармацевтиците, фармакология на онкофармацевтиците от природен произход. Смятам, че той ще ви разкаже повече за своите постижения в тази насока. Заповядайте, професор Момеков. Уважаеми академик Иванов, първо искам да благодаря за тази покана. За мен е наистина огромна чест на тази висока трибуна, въпреки че смея да призная, че не се чувствам като чужденец, защото с няколко института на Българската академия на науките имаме така дългогодишни колаборации и в крайна сметка се опитваме да разглеждаме тази сложна материя през всички възможни призми, защото наистина има много голямо припокриване в химията на природните продукти, в подходите за биотехнологично получаване, в подходите за обработка технологична, за да може да се оптимизират свойствата на тези вещества. Сега в интерес на истината, подобна лекция, за да бъдем възпитани в края на работен ден, не трябва да е безкрайно дълга. От друга страна, пък темата, която избрахме, е такава, че ще е хубаво да се представи нещо от нашия опит. Така че ще се опитам да се държа прилично. Има много слайдове, през някои от тях ще пребягвам, за да може да се справиме с времето. От тук искам да уточним нещо много важно. Природните продукти се използват за лечение на рак, само когато има доказателства от клинични проучвания. Тоест сега ще коментираме клинично използвани вещества и някои експериментални модели, при които обаче няма никакви претенции, защото те все още не са валидирани в клиничен експеримент. Иначе постоянно ни засипват с информация за не знам си какви сини скорпиони и билки и неща от китайската народна медицина. Тъжната истина е, че народната медицина е част от етнографията, не от медицината. Много малко неща от тези подходи са се доказали. Ако обаче се фокусираме върху съществуващия пазар на противотуморните лекарства, да, една съществена част са синтетични, но има един немалък процент лекарства, които са напълно природни, изолирани в пречистен вид. Виждате, че около 27% са деривати на природни продукти, т.е. са оптимизирани с подобряване на профил на безопасност, но има и много вещества, които са синтетични, но са базирани на природен аналог, т.е. те са, да речем, аналози на някакво ендогенно вещество, за да действат като антиметаболити. Така че реално наистина е огромен брой на молекулите, които са не само експериментални, но и влезли в клинична употреба, които са от природен произход. За да бъде съвместима обаче тази презентация с времето, което имаме, аз ще се фокусирам върху растителните основно, като разбира се ще маркирам и някои продукти, които се получават от микроорганизми, най-често от актиномицети. Последните години има един ренесанс на интереса към този тип продукти, защото до към 2007 Big Pharma беше затворила кепенците на своите R&D отдели за природни продукти. Защото се оказа, че супер трудоемко, супер скъпо, а броя на комерциализираните, достигнали до пазара молекули беше сравнително малък. Сега има един ренесанс, благодарение на новите подходи в технологията, в разработването на наноразмерни носители, полимерната химия, която позволя да се създадат едни носители с оптимизирани свойства от една страна. И другото направление, което се припокрива с този раздел, това е имунотерапията на онкологичните заболявания.
Да, използват се много моноклонални антитела, които таргетират епитопи, характерни за туморните клетки, когато е доказана определена мутация, но се оказа, че ако ние за тези моноклонални антитела прикачим като мръсни бомби няколко молекули от много мощни цитотоксични природни продукти, се получава 2 в 1. Таргетно прицелно въздействие благодарение на свойствата на антитялото, което между прочим иначе и само може да убива туморните клетки, и там вече по 2 механизма, или чрез интернализиране вътреклетъчно, или чрез така наречения bystander ефект на свидетеля, т.е. дифузия, освобождаване на мястото на действие. Така че ще се опитам да пребягам през по-важните примери. Разработването на природни продукти среща много проблеми. Те са логистични, защото някой път откриваме много интересно вещество. Това е разликата с знахарството, което не е медицина, нито е наука. Знахарите варят чайове, за да лекуват рак, и в крайна сметка хората, пиейки чайове, не променят очакваните прогнози. Вимбластина се получава, един флакон изисква 3,5 тона изсушени цветове от това растение, за да можем да получим един флакон. Паклитаксела, преди да се модифицира метода за получаване, изискваше отсичане на 6 вековни дървета от един изчезващ вид по Тихоокеанското крайбрежие на САЩ, за да лекуваме една жена с рак на млечната жлеза. Така че добива е като цяло нисък, изключително проблемни си. Освен това Йехова, или както ще го кръстим, не ги е създал, за да лекуват болести при човека. Те имат някакви свойства важни за растенията. Казано на български, имат неблагоприятни физико-химични свойства и катастрофални фармакокинетични характеристики, т.е. съдба в организма, което налага или оптимизиране, или дизайн на нови лекарствени форми, или понякога чрез синтез химиците, вдъхновени от свойствата на природния продукт, създават опростени структурни аналози, които запазват или дори засилват ефектите. Няма се спирам на други проблеми. Един много важен проблем е множествената лекарствена резистентност, защото ние като животински вид сме еволюирали в една враждебна среда пълна с ксенобиотици. Знаете, в пещерите никъде няма нарисувани сцени, в които веган яде маруля, защото нашите прави сяли неандерталци и животни. Еволюирали сме така, че алкалоидите и други токсични вещества от растенията да бъдат нападани от системи като цитохром П450, която ги метаболизира, и ефлукс помпи като П-гликопротеина, който, да речем, ги изхвърля обратно от гастроинтестиналния тракт към лумена. Когато една туморна клетка свръхекспресира П-гликопротеин или подобни АБЦ транспортери, това води до резистентност, която не зависи от механизма на действие. П-гликопротеина обуславя резистентност към вилкалкалоиди, към таксани и така нататък. Така че това също е един проблем, който може да бъде адресиран. Какъв е сблъсъка на съвременните подходи с този все пак подход, свързан с съществуващи вещества? Идеята за магическия куршум е формулирана още от Паул Ерлих, който общо взето счита, че при патогените има специфични мишени, които ние можем да таргетираме с вещества с определени свойства, които имат комплементарност към тези мишени. Тази ранна концепция в ера, в която не са били познати нито моноклонални антитела, нито аптамери, нито епитопи, нито биохимията била на това ниво, днес обаче се сблъска с най-голямото постижение, а именно успешното въвеждане на моноклоналните антитела, които имат супер висок афинитет към тези мишени. Афинитет, т.е. те се срещат с мишената, разпознавате при концентрации, които са от порядъка на пико към фентомолар. Ако към тези антитела ние закачим някакъв цитотоксин, той може да убива туморните клетки с единственото условие той да е толкова брутален, толкова мощен, че да ги убива при ултраниски концентрации. По този начин получаваме възможност да лекуваме с тези лекарства, защото иначе инжектирани в свободен вид, те биха били катастрофални за макроорганизма, така че 2000-та година тази концепция общо взето се сблъска с реализация. Има различни механизми те да бъдат прикрепени, като разбира се много важно линкера, свързващата група да е лабилна в биологична среда или да бъде още по-добре инертна в повечето тъкани, но вътре в тумора да стане лабилна. За да позволим, достигайки до място на действие, този троянски кон да разтовари армията на ахейците, за да могат да се справят с тези, които ни харесват.
Как са еволюирали тези концепции? Различни класове, най-често ИГГ антитела. Какви линкери има? Когато тумора расте, ако разчита само на дифузия от околните тъкани, той не може да стане по-голям от грахово зърно. За да имаме същински туморен растеж, инвазивен, тумора си самоизгражда кръвоносна система, като свръхекспресира, да речем, отделя съдофендотелен растежен фактор, който способства за спонтанно формиране на нова мрежа от капиляри. Да, тя му позволява да расте, но въпреки това не е съвършено кръвоснабдяване и вътре в сърцевината на тумора винаги имаме ниско ПХ и като цяло по-скоро редуцираща среда. Така че едни линкери, които са, да речем, реагиращи с глутатион или с други сулфхидрили, или са киселинно лабилни, или пък са лабилни по действие на ензим, който е свръхактивен в туморната микросреда, дават възможност да се прицелим. И какви са товарите на тези антитела? Неизбежно това са природни продукти. Брутално цитотоксични природни продукти с инхибиращи концентрации ниски наномолари. Толкова токсични, че не бихме могли да ги използваме просто инжектирайки ги при човека. Те трябва да бъдат закачени за антитялото, за да осигуриме този таргетен механизъм. За някой от тях ще стане дума. Другия важен подход, на който няма да се спира много, защото извън моя домейн, тук има представители на катедрата по технология в нашия факултет и на Института по полимери, които имат страшно много съвместни проекти, но това са липозоми, наночастици, различни системи, които позволяват формиране на инклюзионни комплекси, от които липозомите като че ли на този етап са с най-много продукти въведени в клинична употреба. Когато тези наноразмерни носители биват инжектирани в повечето тъкани, предвид особеностите на съдовия ендотел, те не могат да екстравазират. Казвано на български, не могат да излезат от съдовото русло. В туморната микросреда тези нови капиляри са правени, както се казва, в час по трудово. Те са с много големи фуги помежду тях, няма плътни контакти, няма дезнозоми и това позволява всъщност тези наночастици там да екстравазират. Тъй като в тумора няма лимфна система, той не може да дренира тези частици и всъщност се получава едно непропорционално високо насищане на тумора с тези наноразмерни носители. Това е основният механизъм, наречен EPR ефект. Enhanced Permeation and Retention, т.е. засилено проникване и задържка. Така, сега се връщам към същинските природни продукти, а след това ще дадем примери, кога тези подходи за оптимизиране са били използвани. Много е сложно да ги класифицираме. Едно време, даже в смисъл не толкова отдавна, когато аз учих фармакология и учихме противотуморни лекарства, тогава още нямаше таргетна терапия или тя беше в прощапулник, така че много не се държеше на нея, защото беше съвсем продромите на този подход и се учиха алкилиращи агенти, антиметаболити, природни продукти, които са растителни или антибиотици и хормони. Днес обаче става супер сложно, защото самите природни продукти действат по толкова много механизми на действие, че трябва да ги разхвърляме в различните групи. Аз ще се опитам да дам тази класификация. Те могат директно да действат с ДНК матрицата. Най-често това става като интеркалират, т.е. нековалентно се наместват между двете комплементарни вериги, подобно на един рафт, който се забива в един гардероб. Няма ковалентна връзка, но взаимодействие е достатъчно силно да блокира процесите на репликация и да инхибира ензим, наречен топоизомераза, който има много важно значение за поддържането на третична, четвъртична структура и за стабилността на молекулата по време на репликация. Няколко природни продукта са алкилиращи, т.е. директно взаимодействат с ДНК, чрез ковалентно взаимодействие. Има едни топоизомеразни инхибитори, които макар и косвено водят до разкъсвания на нуклеиновите киселини и една нова група калихеамицини или наречени още енединови антибиотици. Антибиотици тук се получава на тавтология, не в смисъл, че се използват за лечение на инфекция, че са продукти от микроорганизми. Огромен брой растителни вещества взаимодействат с тоболина, но днес не можем да кажем растителни, защото част от тези вещества се изолират от морски гъби и други морски обитатели, които са безгръбначни животни, а друга част се изолират от микроорганизми.
Последната група всъщност са вещества с много прицелно въздействие, даже до някъде можем да ги сложим в графата таргетна терапия, защото повлияват някои важни епигенетични механизми или са свързани с някои сигнални пътища, свръхекспресирани при туморната клетка. Няма да се спирам на тях, защото няма да ни стигне времето. Няколко класа и важни представители на природни продукти антинеопластична активност. Митомицин. В момента има една тенденция в непатентните имена на лекарствата. Знаете, това са стандартизираните имена, които се използват по целия свят. Едно опростяване и тогава, когато имало някакви такива закачки като митомицин С, тези С-та отпадат, така че вече ИНН е митомицин. Митомицин има няколко функционални групи, които определят биологичните му ефекти, но най-важният механизъм е, че той предизвиква едно редуктивно активиране до електрофилни вещества, които взаимодействат с нуклеофили, но любимият нуклеофил, това е N7 позицията в гуанина, в резултат на което се образуват адукти, които могат да бъдат междуверижни или вътреверижни. Митомицин е изключително токсично лекарство и като цяло не се използва широко. Един от подходите за употреба на митомицин е инстилация при рак на пикочния мехур, т.е. директно поставяне в пикочния мехур, при което системната токсичност е по-малка. Това е едно интересно лекарство. То има наистина екзотично клинично приложение, използва се за лечение на инсулиноми. Това са тумори, които секретират инсулин, а иначе в експерименталната фармакология се използва, за да предизвика тежък диабет, който прилича на диабет тип А. Тъй като е гликозиден антибиотик, той до някъде наподобява структурата на глюкозата и глут транспортерите. Това са глюкозните транспортери, които дават възможност клетките да се натрупва глюкоза, го разпознават и той създава огромни концентрации в бета клетките на Лангерхансовите острови. След активиране той действа по два механизма. От една страна действа като монофункционален алкилиращ агент, но освен това той дава възможност за карбамоилиране на протеини. И с този механизъм на действие всъщност оказва цитотоксичното си действие. Много голяма гама продукти са инхибитори на топоизомеразите, но това е вторичен ефект. Те първо интеркалират, след което се формира третичен комплекс интеркалатор, ДНК, топоизомераза, блокира се действието на топоизомеразата. Как действа топоизомераза? Когато правим мартеници и един от партньорите в усукването на червения и белия конец изпусне края, се получава едно топче. Защото при репликацията действието на хеликазата създава едни напрежения и всъщност топоизомеразата ги неутрализира, като индуцира разкъсвания, катенация и декатенация. Т.е. дава възможност едната верига да минава през другата, след което я зашива. Ако се блокира този процес, индуцират разкъсвания, които са несъвместими с общо взето цикъла на клетката, тя се тласка към апоптоза, към програмирана клетъчна смърт. Антрациклиновите антибиотици са класически пример. Тази планарна структура участва в процеса на интеркалиране, а аминозахарта, за която е закачена, всъщност взаимодейства с пентозофосфатния скелет. След това интеркалиране се инхибира топоизомераза 2. На базата на структурата на тези природни продукти, те се получават от актиномицети, са синтезирани две синтетични вещества, които можем да ги кръстим антрацендиони или антрахинони. Това са пиксантрон и митоксантрон, които независимо, че са доста упростени, имат абсолютно същия механизъм на действие и сходни ефекти. Между прочим, много от тези планарни структури имат свойства на хромофори и са интензивно отцветени, както показват имената на тези антибиотици. Доксорубицин, епирубицин, те са рубинено-червени на цвят, докато митоксантрон е син. Ето тук схематично е показано как става интеркалирането. Един друг нюанс, механизми на действие. Те участват в редокс циклиране, като това може да става в присъствие или в отсъствие на железни иони. Най-вероятно тези желязоиндуцирани промени са много важни за един страничен ефект, който е много страшен, ще го спомена след малко. Тези лекарства предизвикват кумулативна кардиомиопатия. Това означава, че настъпват едни необратими тежки увреждания на
кардиомиоцитите, които, ако се продължава с дозирането, стават необратими и настъпва една кардиомиопатия с тежка сърдечна недостатъчност. Има различни механизми. Единият механизъм се свързва с формирането на свободни радикали, а другият механизъм е свързан с въздействие върху една топоизомераза тип бета, която е свръхекспресирана в сърдечната тъкан. Така или иначе това е огромен проблем, защото при терапия, представете си, че при този човек възникне рецидив или вторичен тумор, защото съжаление понякога противотуморната химиотерапия води до вторична канцерогенеза. Ако този човек е бил лекуван с 3-4 курси, ние сме достигнали до животната кумулативна доза на антрациклин, при следващ рецидив, дори да след години, ние не можем да си позволим отново да използваме антрациклини. Какво прави технологията? Какво е направила индустрията? Антрациклините са много ефективни за лечение на сарком на капуши. Това е един кожен тумор, който в общата популация е свръхрядък, но непропорционално голям е бил, когато стартира трагедията с хив вируси и с СПИН. Само че си представете един пациент с СПИН, който е изтощен, отслабнал, с тежка диария, да го лекуваме с конвенционален антрациклин. Той не би могъл да преживее страничните ефекти, кардиотоксичността, миелосупресията и така нататък. И индустрията решава да опита идеята с липозомите. Т.е. включва антрациклините в малки фосфолипидни визикули, които в случая на продукта, който се нарича в Америка Целикс, в Европа Майосет, са пегилирани, т.е. са повърхностно модифицирани с полиетилен гликол. Полиетилен гликол създава една общо взето репулсивна бариера, пречи на взаимодействието с макрофаги и други клетки, които нормално се занимават с чистене на малки частички. И всъщност това позволява на тези липозоми да циркулират много по-дълго от очакваното и да се заселят там, където искаме, чрез този EPR ефект. Далноксон пък е липозомна форма на друг от тези антибиотици, на далнорубицин. Успешното им включване в терапията при сарком на капуши след това даде възможност за провеждане на мащабни проучвания и по-настоящем те се използват за други онкологични заболявания. Тук са показани интересни картинки. Това са ранните студии с Целикс. Тук той не е зареден с лекарство, само че са инкорпорирани, маркирани фосфолипиди. Т.е. той е зареден с някакъв продукт, който съдържа радиоактивен индий. Когато този човек бива вкаран в гама камера след 4-72 часа, значи първо виждаме едно натрупване на радиоактивност в ретикулоендотелната система. Този човек е с рак на щитовидната жлеза. Виждате, че след 72 часа има много изразено натрупване в тумора, а вече на 10-ти ден, да, има в ретикулоендотелната система, но имаме изразена радиоактивност в таргетния орган с минимално въздействие върху околните тъкани. Така че фармакокинетиката, т.е. поведението в организма се променя драстично при използване на липозоми. Ето тук тези стълбчета какво показват. Пациент с сарком на капуши е лекуван с лекарството, след което взимани са биопсии от здрава кожа и от лезиите на тумора. И това са 7 пациента, виждате. В лезиите на саркома на капуши има гигантски концентрации на доксорубицин, докато в тази, контролна група, популация клетки няма такава висока концентрация. Така че това, което ни интересува, тези Каплан-Майерови криви показват колко човека са останали свободни, без кардиотоксичност. Виждате, при конвенционалния доксорубицин много бързо се развива кардиотоксичност, а при еквивалентна доза липозомен много по-бавно и по-малка пропорция от хора развиват кардиотоксични ефекти. Това се вижда и при Целикс. Акварубицин е интересен, защото е антрациклин, но не съдържа една аминозахар само, а към нея са закачени още 2 захарни остатъка, но той по всяка вероятност има така някои особени ефекти. Той в общи линии е протеазомен инхибитор и повишава разграждането на някои ендогенни протеини, които пречат на тласкането към програмирана клетъчна смърт. То си има модифициран механизъм. На блеомицин няма да се спирам, той е с много сложни механизми. Той формира комплекси с медни и железни иони, може да генерира свободни радикали. Освен това съдържа
един интеркалиращ фрагмент, подобно на антрациклините, и индуцира разкъсвания в молекулата. Блеомицина не уврежда костния мозък в степента, в която го правят други цитостатици, затова е добър компонент на комбинирана терапия, защото няма да засилва негативния ефект върху кръвотворенето. Актиномицин D, който сега се казва вече дактиномицин, той е интересен. Също имаме интеркалиращ хромофорен фрагмент, за който като две хилки са закачени два циклични пептида и всъщност имаме един комплексен механизъм. Това нещо интеркалира, тези пептиди дават допълнителни взаимодействия, освен това също участва в формиране на свободни радикали. Пликамицин, няма да се спирам в подробности, екзотично лекарство, но той потиска остеокласната активност. При много малигнени заболявания, особено тези, които първично се развиват в костите или са свързани с метастази в костите, се развива тежка хиперкалциемия. Тя е голям проблем, тя може да бъде овладявана с бисфосфонати, но пликамицина дава възможност за комбиниране на противотуморен ефект и ефект върху тази абнормна, ненормална хиперкалциемия. И сега стигаме до едни новости, супер интересни вещества. Калихеамицините, неокарциностатин, динемицина са вещества, които имат разнообразна структура, но включват един абсолютно абсурден фрагмент. Фрагмент, който едва ли би бил генериран в химична лаборатория. Виждате, вицинални, съседно разположени, тройна, двойна, тройна връзка. От начина, по който на английски език, знаете, N със се отзад, стават N-диини, т.е. комбинация на двойна с две тройни връзки. Те са толкова цитотоксични, че микроорганизмите, които ги синтезират, секретират и белтък, който формира с тях комплекс, за да ги прибере в ножница, защото те иначе биха убили и него. Механизма на действие е уникален. Американците обичат да дават такива закачливи имена, наричат ги chain cutters. Калихеамицините спонтанно, виждате тук по действие на нуклеофилна атака, има една циклизация, след което се няколко реакции, които водят до формиране на активен метаболит, който е ароматен дирадикал, взаимодейства с ДНК, индуцира формиране на дирадикал в ДНК и разкъсване, буквално с едно с самурайски меч сте разрязали веригата. Това не ни звучи никак добре. Това лекарство няма бъдеще, освен ако не направим някакъв хитър подход. Хитрия подход е закачане за моноклонални антитела, да речем гентозума, позогамицин и мимилтарк, той е аналог на калихеамицин гама, който е химично имобилизиран чрез лабилна връзка към хуманизирано анти-CD33 антитяло, което си намира туморни клетки, свръхекспресиращи този cluster designation антиген. Има и други аналози, пак от класа на енедините. Така, споменахме, че има интеркалиращи инхибитори на топоизомеразите, обаче има и такива инхибитори, които не взаимодействат с ДНК и по този начин вторично блокират ензима, а директно си блокират активността на топоизомеразата. Тяхното получаване е грешка, но хубава грешка. Прототипа се нарича подофилотоксин. Подофилотоксина ни е завещана от народната медицина на индианците в Северна Америка. Те са го използвали за лечение на различни гастроинтестинални инфекции. Подофилотоксина убива туморните клетки при много ниски концентрации, но е безкрайно токсичен и предизвиква брутална диария. Той е неизползваем като цитостатик. Днес го използваме за лечение на кондиломи. Знаете, това са тези островърхи брадавици, които се обработват с разтвор на подофилотоксин и той общо взето се справя с тях, но трябва да се предпазва здравата кожа, хубаво да се намаже с нещо, за да е протектирана. Индустрията е много така заинтересована от тези продукти и започва да прави аналози с няколко неща правят. Първо, тази хидроксилна група използват всъщност изомер, и освен това въвеждат такива захарни остатъци, които са въведени с цел подобряване на водоразтворимостта. И какво се оказва? Подофилотоксин е вещество, което е много мощен митотичен инхибитор. Той се свързва с тубулина и пречи на формирането на микротубулите, които изграждат много неща, включително делителното вретено. Обаче етопозит и тенипозит, двата полусинтетични
деривата нямат добър афинитет. Тоест ние можем да кажем, че те практически не са митотични инхибитори, обаче инхибират топоизомеразите. Топоизомераза тип 2, така че това са много важни. Опозиции използва при рак на белия дроб, малигни лимфоми, семином на тестисите и така нататък. Неинтеркалиращи топоизомеразни инхибитори. Тук обаче става дума за инхибиране на друг топоизомераза. Това е топоизомераза 1. Също случайно откритие. След успешното идентифициране на някои други растителни продукти, в Китай започва масивен скрининг на местни растения. Камтотека комината произхожда от далечния изток, но се отглежда като декоративно дърво в целия свят. В по-топлите места. Камтотека комината съдържа алкалоиди, наречени камтотецини, които са мощни инхибитори на топоизомеразата. Обаче, за съжаление, те съществуват в равновесие лактонна и отворена лактонна форма. Отворената лактонна форма губи биологична активност, бързо се елиминира и освен това предизвиква тежка дозолимитираща диария. Диария, която прави невъзможно използването на камтотецините. Така че се правят две полусинтетични лекарства. Това са топотекан и иринотекан, като топотекан е активен сам по себе си, персе, докато иринотекан се метаболизира до активен метаболит, наречен SN38, който е около 1000 пъти по-мощен от него. Изключително важни лекарства при лечение на различни тумори, включително рак на дебелото черво. Онивид е иринотекан, включен в липозоми, като формирането на соли позволява едно градиентно зареждане, така че вътре в липозомата се съдържат над 80 000 молекули иринотекан. Това е един много ефективен подход за таргетно доставяне. Това са пегилирани фосфолипиди, които създават тази хидрофилна бариера, подобно на Целикс. Иначе са около 100 нанометра тези липозоми. Другия подход, за който говорихме, именно конюгиране на противотуморното лекарство към антитяло, също е практически реализиран с камтотецините. Лекарственият продукт се казва сацитозумаб говитекан. Той съдържа моноклонално антитяло, което се свързва с един калциев сензор, наречен TROP2, който е свръхекспресиран при различни тумори, включително рак на млечната жлеза, включително проблемните форми на рак на млечната жлеза, които са хормононечувствителни или които са хормоночувствителни, но са дали рецидив. Така че той таргетира тези клетки заради свойствата на моноклоналното антитяло. И това моноклонално антитяло носи 7-8 молекули SN38. Не е ринотекан, а неговия 1000 пъти по-мощен активен метаболит. И линкъра е хидролизируем, така че да остане сравнително стабилно веществото в циркулацията, но в туморната микросреда да се отделя активния метаболит. И всъщност какво става? Достигаме до троп експресиращи туморни клетки, имаме прикрепване на конюгата. Част от конюгата се интернализира, защото троп е от този тип рецептори, които способстват за така наречената рецептор-медирана ендоцитоза, което позволява огромни молекули, които са абсолютно неспособни да преминават през биологичните мембрани, да попаднат вътре в клетката. Така че част от дозата се доставя вътре в клетката, а друга част хидролизира в туморната микросреда и чрез ефекта на така наречен байстендър или страничен наблюдател, чрез пасивна дифузия отново въздейства. Клиничните проучвания са с много добри резултати и в крайна сметка то е лекарство, което дава по-добри резултати от съществуващите опции при този рак на млечната жлеза и освен това профил на безопасност не е лишен от странични ефекти, но се понася много по-добре от иринотекан. Стигаме до огромната група природни продукти, които взаимодействат с тубулина. Вие знаете, че микротубулите, това са едни нишковидни структури, които се образуват след полимеризиране на белтъка тубулин, който е хетеродимер от алфа и бета субединица. Микротубулите са важни за страшно много процеси. Движението на провъзпалителните клетки под действие на хемотаксис, т.е. една приятна миризма като на кебабчета, когато усетят отделянето на тези хемокини, тези клетки имат способността да се насочват натам.
Крачетата им се движат благодарение на цитоскелета, който е формиран от тубулин. Освен това, ако си представим една нервна клетка, сомата или тялото на неврона е мъничко, като повечето клетки. Но аксона може да бъде дълъг 1 метър. Т.е. това са едни огромни клетки и всъщност всички важни неща, които се случват биохимично, стават в сомата на неврона и периферията изисква хубава магистрала. Аксоналният транспорт се осъществява благодарение на асансьор, направен от тубулин. Така че тези лекарства се справят с делителното вретено, възпрепятстват формирането на делително вретено или пречат на деполимеризацията, т.е. закотвят клетката в метафаза, но за съжаление много от тях индуцират периферни невропатии, които са неприятни. Как можем да ги охарактеризираме? Огромен брой продукти и забележете тук наистина изобилието от вещества, изолирани от организми, животни, гъби, растения е огромно. Колхицина е прототип, който ни е създал интерес. Колхицина е тубулинов инхибитор, но за съжаление, ако искаме да лекуваме тумор с него, ще трябва да приложим доза, която е непоносима. Не е могло да се използва заради риска от диария, но това, което знаем е, че вероятно тези ортотриметокси фрагменти вицинални в структурата му са много важни за свързването с неговото колхициново свързващо място. Ето така работи подофилотоксина, за който казахме, че е бил превърнат в етопозит и тенипозит, които имат вече различен механизъм на действие. А в комбретум кафрум, това е едно растение, характерно за Южна Африка, и зоосите и други племена от тази част на Африка са го използвали за лечение на различни състояния. Какво прави комбрета статина? Той потиска митозата, но не толкова в туморните клетки, колкото във вече формираната кръвоносна система на тумора. Ако сте имали куче и той имало брадавици, ветеринарите лекуваха брадавиците, като взимаха корда за ловене на риба и правиха много брутална такава стегната примка около брадавицата, тя изсъхва и умира. Това е механизъм, по който те действат. Те унищожават кръвоносната система на тумора и в момента се правят клинични проучвания, като се използват фосфатни естери на комбрета статина, за да се подобри разтворимостта във вода и да могат да се инжектират. Другия важен домейн е домейна на винкалкалоидите. И ето виждаме как народната медицина ни е дала лош нишан, но се е получило нещо хубаво. Винка розея е братовчет на зимзелените, които растат из цяла София, включително около подлеза тук на университет. Има много зимзелен. Само че винка розея не е лилав на цвят, цветовете му са розови. Казва се още катарантус розеус. Това растение е родом от Мадагаскар, но е разпространено по целия свят, където е топличко. И в Карибския басейн шаманите са лекували диабет с него. Индустрията се заинтригува, Бристол Майерс купи още няколко компании, започва да правят скриниране. Оказва се, че с диабета нищо не се случва, но откриват в много ниска концентрация много мощни противотуморни агенти. Пак ви казвам, 3,5 тона изсушени цветове за един флакон. Винбластин или винкристин. Те се свързват и пречат на полимеризацията, на формирането на тези тубулинови нишки. Природните са винбластин и винкристин, след това идва виндазин, винорелбин и винфлонин, които са полусинтетични и имат някакви оптимизации. Страничните ефекти са миелосупресия, т.е. потискане на кръвотворението, но и периферни невропатии. Маркибо е пример за липозомна форма на винкалкалоиди. Той съдържа винкристин сулфат и всъщност съчетава тези полезни свойства на липозомата като носител, които омекотяват профила на токсичност. Майтанзиноидите са природни инхибитори на тубулиновата полимеризация. Те са ансамакролиди, т.е. наподобяват до някъде структурата на антибиотиците рифампицин и неговите братовчеди, знаете, важни за лечение на туберкулоза, но не се получават от микроорганизми, а от едно растение, етиопско растение, майтазус, което в крайна сметка дава изключително токсични вещества. Майтанзиноидите имат инхибиращи концентрации инвитро при туморни клетки от порядъка на 1000 пъти по-ниски от тези на доксоробицин. А доксоробицин е стотици пъти по-мощен, да речем, от цисплатин и от други цитостатици.
Така че тук също единственият механизъм за клинична употреба е използването на конюгати с моноклонални антитела. Няма да чета всичко. HER2 рецептора е свръхекспресиран при някои форми на рак на млечната жлеза. Трастузумаб е един от кръгълните камъни в така наречената таргетна терапия. Херцептин, това е моноклонално антитяло, което се свързва с тези клетки и по различни антитяломедирани процеси ги убива. Когато към този убиец прикачиме, тук това 3-4 означава, че 3-4 молекули майтанзиноид са закачени за едно антитяло, ние всъщност правиме това, което се получава с другите антитела, които до този етап бяха разгледани. Кацила е търговското име. Огромен интерес има към морските обитатели, защото там има напрегнати екосистеми. Знаете, където има много съседи, любовта не е на почет. Така че в общи линии почвените микроорганизми отделят антибиотици, за да убиват съседите си. Няма никаква друга причина. По същия начин в морските организми, и то това са примитивни, такива, да не кажа примитивни, защото има зоолог, но това са безгръбначни. Някои от тях се оказа, че съдържат изключително мощни инхибитори на тубулиновата полимеризация, които се свързват с винка специфичния домейн. Полусинтетично производно на монометилауристатина се нарича ведотин и той може да бъде конюгиран към брентуксимаб, който таргетира CD30, полатозумаб към CD79B и някои други. Иначе това е продуциращото така наречен морски заек Дуабела аурикулария. Халихондрините се получават от халихондрия локадай. Това е морска гъба, която е изключително проблематична. Много са се опитали от индустрията да го отглеждат това същество в контролирана среда, обаче се оказва, че не се получават нещата и им трябва гигантска биомаса, за да получават добив. И почти захвърлят идеята. След което обаче започват да правят ултра специфични молекулни тестове, за да видят коя част на молекулата взаимодейства с тубулина и се оказа, че всъщност ериболин, който е миметик, опростен само на част от структурата на природните халихондрини, е толкова активен, че се превръща в лекарството халавен. Той е комерциализиран и вече се използва. Когато започва въобще успешния поход на природните продукти в борбата с рака, Американския National Cancer Institute заедно с техния департамент по земеделие, т.е. Министерство на земеделието се едно в другите страни, подема една мащабна кампания за тестване на родни и чужди видове. За няколко десетилетия над 80 000 вида, които под формата на различни екстракти, с различни разтворители от различни части на растението достигат 300 000 са били тествани. Това не води до огромен брой лекарства, но огромният успех е паклитаксел. Паклитаксел се съдържа в кората на Taxus brevifolia, това е тихоокеански тис, като той се свързва с вече формираните тубулинови нишки и пречи на тяхната деполимеризация. Т.е. ефектът е сходен с този на винкалкалоидите. Крайният резултат е пак, че спираме деленето на клетката и тласкаме към апоптоза. Паклитаксел има два проблема. Единият проблем е, че ни трябва 6 дървета за една дама. Първоначално е бил само за рак на млечната жлеза. Този проблем химиците го разрешават бързо, защото се оказва, че таксус баката, който расте из цяла София като парково дърво, в игличките му има едни бакатини, които чрез 4 прости реакции се превръщат в паклитаксел. Така че спасяваме таксус бревифолия, намаляваме себестойността. Другия проблем е, че бърз поглед към паклитаксел показва, че той почти няма полярни групи и е абсолютно неразтворим във вода. Всички опити неговата структура да се модифицира чрез, да речем, дестерифициране на някои от тези групи или въвеждане на полярни заместители води до загуба на активност и в крайна сметка пациентите го получават под формата на разтвор, който съдържа 50-50 спирт, абсолютен алкохол и кремофор ЕЛ, който е неионогенно повърхностно активно вещество. Това дава възможност за формиране на дисперсия. Тя след това се разрежда с инфузионен разтвор, но въпреки всичко 100% от пациентите правят реакции на място на приложение, втрисане и така нататък. И затова се прави премедикация с кортикостероиди, което не е много хубаво. Как е решен този проблем?
Туморните клетки обичат албумина, включително имат рецептори за интернализиране на албумин, който използват с корисни цели. Албумина е абсолютно биосъвместим, защото е компонент на нашата плазма и всъщност са направени албуминови наночастици, върху които паклитаксел е мобилизиран. Какво се случва? Таргетиране към туморната клетка, напълно елиминиране на нуждата от повърхностно активно вещество и от неговите странични ефекти. Доцетаксел е аналог на паклитаксел, също с много широко приложение при различни солидни тумори, но и паклитаксел и доцетаксел са субстрати на П-гликопротеини. Ако имаме свръхекспресия, тумора ще бъде резистентен. Кабацитаксел е най-новия полусинтетичен таксан, който е модифициран така, че този MDR фенотип на множествена лекарствена резистентност да го засяга по-малко. Епотилоните са кръстени така, защото съдържат епоксид, тиазол и кетон като функционални групи. Природните епотилони се получават от сурангиум целулозум, това е една бактерия и в крайна сметка иксабепилона е комерциализиран като средство за лечение на метастатичен или локално авансирал рак на млечната жлеза, а патопилон или епотилон Б има така разрешение при оварилярен карцином, но като лекарство си рак при някои форми. С това в общи линии изчерпах обзора на клинично използваните природни продукти, пак с уговорката, че може би някои неща нямаше как да ги разгледаме, като ромидепсин и така нататък, но няма възможност всичко да се случи в един ден. Ще ви представя няколко проекта, които разбира се представям аз, но те са рожба на така колаборация с различни институти в Българската академия на науките и в крайна сметка ние имаме лукса в фармацевтичен факултет да работим с една много силна катедра по фармакогнозия, която постоянно изолира биологично активни вещества, включително от растения, които са редки, застрашени, но ние ги отглеждаме в биореактори, то не интактни растения, ами техни корени или други части, което дава възможност да се повиши добива и да не унищожаваме застрашени видове. 4-деметил-6-метоксиподофилотоксин е изолиран от линум таурикум. Това е един от многото видове лен, които се срещат у нас. Тъй като подофилотоксините се получават от подофилум пелтатум и хександрум, които са застрашени, се търсят алтернативни източници. Оказва, че такива лигнани има в хвойната, има в лен и в много други растения. Така че от този лен е изолирано едно вещество в катедрата по фармакогнозия, което има ниски инхибиращи ефекти при туморни клетки с произход от хронична миелобластна левкемия или хронична лимфоидна левкемия и освен това тази фрагментация на ДНК е свидетелство за индукция на апоптоза, защото при апоптозата става една оликонуклеозомална ДНК фрагментация, която може да бъде визуализирана чрез гелна електрофореза. Освен това, чрез така един иновативен подход, ние установихме, че той води до значително инактивиране на НФКПБ. НФКПБ е един транскрипционен фактор, който е свръхактивен при много малигнали заболявания и даже се оказа, че много форми на химиотерапия го активират и той способства за резистентност. Тук има инактивиране. Юстицидин Б е друг лигнан, получен от линум таурикум. Той е арилнафталенов лигнан и в крайна сметка и при рак на млечната жлеза установихме, че имаме индукция на апоптоза, че тя зависи от активиране на каспазите и освен това и при остра промиелоцитна левкемия установихме някои ефекти върху каспазите и в крайна сметка индукция на апоптоза. Обект на такива проучвания бяха и други видове лен са съответно няколко лигнана, аналози на подофилотоксина, които са цитотоксични, апоптогенни. Освен това използвахме една интересна платформа на Швейцарския институт по биоинформатика, която предсказва някои от фармакокинетичните свойства на лекарствата, включително дали ще се резорбират добре в гастроинтестиналния тракт, дали ще преминават кръвно-мозъчната бариера и дали техните структури съответстват на едни филтри, въведени от индустрията. Индустрията, знаете, работи много често инсилико, правят се някакви модели,
виртуални библиотеки, но след това изчисляват дали те отговарят на база данни от хиляди лекарства, особено когато лекарството го прицелваме към перорален прием, то трябва да има определена молекулна маса, определен брой донори, рецептори на водородни връзки и така нататък, да не ви отъкчавам. Така че различните индустрии използват различни филтри. Филтъра на Липински се използва от Pfizer, например, и в крайна сметка се вижда, че тези вещества имат благоприятни свойства. Тези радарни диаграми те дават една комбинация от различни важни свойства: липофилност, размер на молекулата, полярност, неразтворимост, наличие на ненаситени връзки и флексибилност или ригидност респективно. И когато сме в този розов прозорец, това съответства на вещества с най-оптимални фармакокинетични свойства. Виждате, че всичките тези лигнани са интересни за бъдещи изследвания. Много проучвания сме правили върху видове от род Хиперикум, това е жълтия кантарион, но той не е един, те са 20 и няколко в България. Така че много от тези вещества са производни на така наречения флороглуцинол. Това е един фенол с 3 хидроксилни групи, различни естествено тавтомерни форми, така че някои от тях сме ги изследвали. Те имат гликозидно свързаните, имат ниска цитотоксичност, обаче когато ги комбинираме с антрациклинови антибиотици, какво се оказва? Антрациклиновите антибиотици върху чувствителна линия HL60 имат много мощен ефект, но ако използваме линия резистентна към тях, кривите концентрации ефект се изместват към много по-високи концентрации. Когато обаче ги приложиме в комбинация с нарастващи концентрации от тези природни продукти, всъщност те водят до възстановяване на профилна чувствителност и намаляват тази резистентност. Друго интересно свойство, понеже те са антиоксиданти, ние изследвахме в способността да протектират нормални клетъчни популации от действието на антрациклиновите антибиотици. Това са дълготрайни костно-мозъчни култури от мишки, които са добър модел на хемопоезата. И това е контролата. След въздействие с епиробицин виждате какво нарушаване на жизнеността и въобще на интегритета на монослоя, и всъщност в различни концентрации има изразен цитопротективен ефект. По-интересни са обаче пренилираните флороглуциноли, които съдържат различни пренилни остатъци, които ги правят доста липофилни и изключително комплексни. Подобни вещества, между прочим, се съдържат в растения от едно семейство Кузиацея, което е характерно за южното полукълбое. Между прочим, свойствата на бразилския прополис се дължат на тях, защото бразилския прополис съдържа големи количества флороглуциноли, имат антибактериални ефекти. И сега виждате преди много голям спектър от клетъчни линии с различен произход. Това вещество хиператомарин, доста ниски концентрации, които са съпоставими или дори по-ниски от тези на положителната контрола на клинично използвания цитостатик доксорубицин. Хиператомарин индуцира апоптоза чрез различни тест системи. И освен това тези радарни диаграми също показват, че някои от тези вещества имат приемливи свойства, които позволяват да бъдат подложени на по-нататъчни изследвания, въпреки че те са изключително нестабилни химично и със сигурност, ако нещо се прави с тях с оглед клинична транслация, ще трябва да се правят структурни аналози. Хиперикум алчери, това е една алхери, сравнително нова статия. Там също бяха изолирани няколко нови съединения, алхерини А, Б и С, които комплексно интервенират, повлияват каспазната активност, която има отношение към апоптозата, променят експресията на BCL, HXL, който е антиапоптотичен. Друго проучване е насочено към пренилирани ацилфлороглуциноли от Хиперикум олимпикум. Те също имат много широк спектър на противотуморна активност с много изразен ефект при клетъчни линии, които са резистентни към доксорубицин. Виждате, че концентрацията, при която ги убиват, е с пъти по-ниска от тази, при която убиват чувствителната линия. Това се нарича колатерална чувствителност и е много интересен феномен. Това е много интересно при тумори с резистентност. Също така бяха изследвани при различни молекули с отношение към апоптозата и лекарственото подобие също беше проучено и публикувано. Друго интересно проучване с професор Страхил Берков в колаборация. Едни интересни алкалоиди от амарилида С, различни растения от амарилида С, левкоиум естивум, това е блатното кукиче, кринум зейланикум, което е характерно за
Шри-Ланка, но и други такива зони, и Кливия минята от Южна Африка, като кливимин и кливонин са изследвани фармакологично за пръв път от нас, така че те имат изразена цитотоксична активност, индуцират апоптоза, и другите клинанови алкалоиди и кливимин и кливонин от южноафриканското растение. И освен това имат изключително добри параметри при този виртуален скрининг за фармакокинетични свойства, с изключение на кливимина, но ние го видяхте, той е една много огромна молекула с огромна молекулна маса. Какво очакваме за в бъдеще? Имаме чест да сме изследователска група в звеното изследователски университет, което беше разкрито в Медицински университет по един договор на Европейския съюз. Групата ни се казва Phoenix NCD, което е абревиатура от фармакологично проучване на природни продукти като мултитаргетни терапевтични модалности при експериментални модели на незаразни болести. Така че ще се надявам скоро да можем да представим и резултати от тук, но тук таргетираме и обезитет, диабет, деменция и така нататък. Вече имаме 11 публикации по този проект, но са извън тази тематика, затова не съм ви занимавал с тях. Аз благодарих за поканата. Разбира се, трябва да благодаря на моите учители, защото всичко това се случи благодарение на хората, с които съм се запознал. Професор Маргарита Караиванова и, за съжаление, покойния професор Митко Тодоров, които са доайените на българската онкофармакология. Те бяха мои научни ръководители за докторската дисертация. Професор Спиро Константинов, който де-факто създаде лабораторията по онкофармакология в нашия факултет и е двигател на всичките тези десетки докторанти, дипломанти, които минават през нея. Професор Стефан Николов, който ме е изпитвал по фармакогнози, общо взето от хората, които създадаха у нас обичта към лечебните растения, и когато излезем в една градина, ние виждаме много латински имена, не виждаме само червени, жълти растения, и много други колеги от факултета, хора, които вече работят в Българската академия на науките, в Институт по микробиология и в други институти. С което ви благодаря за вниманието.